Христо Анчев е един от малкото производители, които се осмеляват да отглеждат нетипичните за нашите географски ширини аспержи и ревен. Земеделецът има 4 декара с аспержи, а растенията с ревен са 2000 броя. В бъдеще планира да увеличи производството. Вече опитва да прави и консерви от мариновани аспержи. Повече за отглеждането на тези слабо познати зеленчуци от кореспондентите ни в региона. По едно време са го ползвали за билка, главно корена. В момента ние използваме стеблата, които са ядливите, а листата на ревена са отровни, затова те не се консумират. Заразяват са само дръжките. Ревена е многогодишно растение, значи след засяването едно поле може да се изплактира 10-15 години, няма проблема. Аз в момента имам около 2000 растения ревен и планувам още едно поле, около 4000 растения, да бъде засято тази година. Даже раса да ми е готов, просто не ми остава време заради дъждовното време да го разсадя. В момента имаме 4 декара аспержи, 12 000 растения. Тази година плануваме още едно поле, около 6000 растения. Да засадим. Към тях сме добавили и лилави аспержи. Вече ще имаме лилави аспержи. Няма само зелени. Ще ви покажа точно какво се еде, как се еде. Даже ще ви покажем и сме направили точно един десерт, да видят нашите зрители как най-хубаво става ревена.